Бате Начо, пускай бита. Мартун да трап. Никита Табарев. Много е тъп, но се мисли за Заев. Тъп си. Роден бе в Махлана, Москва. И техните го храниха с каварма. Ядем ли? Биеха го всеки ден с палка. Защото пишката му е много малка. Малка. Смееха му се за това. Замеряха го с война. Смърдиш. Реши да дойде в нашата държава. И веднага си помисли, че възмъжава. Мъжки. Голяма грешка беше той. И затова изяде тежък бой. Бам. Стоян Колев го наби и две кошета му заби. Вместо да го вкара в правия път, го изпрати директно в детския кът. Бебе. Там се заслона с Мони и заедно ядяха бомбони. След това получи свирка и баща му даде кирка. С нея той изкара кеш, за да не бъде толкова флеш. Бати бачка турала. Какво става? Кирка, работник, нещо такова, мая. Бате, това е много тъп, казвам ти. На 20 години ферма за свине. Ама момчето знае как се вре. Фермер. Взима всеки ден ампули. Съго шафа знае всички процедури. Знае ги. CV-то, майстор теракота и фаянс. Живота да успее няма шанс. Няма шанс, бе, тъпе. Ходи по къщите и лепи фуга. Циганка му става съпруга. Носи плочки на рамо, церези до коляно. На площадката мъкне трави. Работник. Изплатен бая смърди. Не се търпи. Наргилето здраво стиска. Някой като го настъпи веднага писка. Ох, бе. Черене и боядиство са в бяло. Напушен звучи много умряло. Не знае никакъв правопис. На плантациите са дил рис. Фермер си е момчето, бе, казвам ти. Никита, едно в едно пред НДК. Чакам те в 16 часа.